Хора, аз съм Созопол, това е най-прекрасният черноморски град на света. Тук съм на мястото, в което снимахме оркестър Без име. Тук са моите спомени, моята младост, призовавам ви. Идвайте на нашето море, елате в Созопол, почивайте тук. Нека да подкрепим българския туризъм и да дойдем на най-прекрасното място, град Созопол. Обичам ви!